Как Пловдив се готви за балотажа в неделя, след като сега на местните избори ще се гласува смесено? На първия тур в града под тепетата регистрираха ниска избирателна активност и около 11 000 недействителни бюлетини. Очаква ли се и тази неделя да има много сгрешени бюлетини? Благой Бекриев с последна информация. Благо, здравей! Добър ден! Какво се случва в Пловдив около подготовката на секционните избирателни комисии за предстоящия балотаж в неделя? Това сега питаме председателят на Общинската избирателна комисия Изабела Петкова. Здравейте! Здравейте! В момента това, което се случва, е, че за територията на община Пловдив получаваме хартийните бюлетини. Това се случва в този момент, съответно пред сградата на областна управа Пловдив. В предстоящия ден, утре, предстои секционните избирателни комисии да получат изборните книжа и материали, както и съответно в училищата, където се намират секциите, да получат специализираните устройства за машинно гласуване, съответно от СИЕЛ Норма. Проведена вече инструктажа към секционните избирателни комисии. На втория тур ще има и машинно гласуване. Общо 472 са секциите в града. В колко от тях ще може да се осъществи машинното гласуване? В почти всички, в по-малко от 20 секции ще има изцяло хартиено гласуване, тъй като това са секции с по-малко от 300 избирателя, болничните СИК, специализираните СИК, като следствен арес и затвор, както и съответно подвижните секционни избирателни комисии. Така че в по-малко от 20, във всички останали ще има машинно гласуване. Кога устройствата ще бъдат инсталирани в секционните избирателни комисии? Кога се очаквате да пристигнат в Пловдив? Ще пристигнат утре, като транспортния график вече е изпратен от ЦИК до всички общински избирателни комисии. Огромен брой недействителни бюлетини. На това станахме свидетели по време на първия тур. Очаквате ли сега да се повтори същата схема и защо имаше толкова много сгрешени бюлетини? На първия тур в изборите за общински съветници на територията на община Пловдив имаше 9238 недействителни бюлетини и съответно 1950 по отношение на кмет на община. Разбира се, зависи от самите гласоподаватели, не очаквам да се повтори. А кое затрудни избирателите? На какво се дължат тези недействителни бюлетини? Къде се допуснаха тези грешки? Ами вие знаете, определено е както в изборния кодекс, така и в методическите указания на ЦИК, кога една бюлетина е недействителна. В най-общо казано, излизане извън полето, избиране само на преференциален вод, без избиране на, за гласуване за конкретен политически субект, също така надраскване, изписване на думи, на цифри в самата бюлетина. Това е което прави бюлетината недействителна. Имаше ли такива парадокси? Ами имаше, да. Кой от тях запомнихте? Ами не мога да кажа нещо конкретно да сме запомнили, по-скоро, може би аз като председател запомних една бюлетина, която беше надраскана изцяло. Тоест отгоре до долу всичко беше надраскано. Нямаше никакъв избран вод, просто надраскана изцяло. Очевидно някой искал да гласува за всички кандидати. Точно така. Сега на тези избори в Пловдив ще се гласува с две бюлетини. А точно така, за кмет на община и съответно във всеки един от шестте административни района ще избираме кмет на район. По-облегчен ли ще бъде протокола на секционните избирателни комисии, защото тук, където се намираме в момента, нека да покажем на нашите зрители, от едната страна са наредени, виждате колко много столове. Това е за председателите и секретарите на секционните избирателни комисии, които пристигат от училищата и от различните секции в града. От тук се преминава и тук става обработката на протоколите и изборните книжа. Чакаше се доста сега на втория тур. Очаквате ли да се повтори същото забавяне, същото чакане? Какъв е редът, по който ще се случва това? Ами аз смятам, че на първи тур приключихме изключително бързо и очаквам това да се случи и на втори тур. Безспорно, протоколите, които ще попълват секционните избирателни комисии, са много по-лесни, тъй като са с по-малък обем от страници и съответно кандидатите са само двама, както за кмет на община, така съответно и за шестте административни района на балотаж са само двама кандидати. Какви са очакванията? Към колко часа да приключи работа Общинската избирателна комисия? Ми очакваме да приключим бързо, ако всичко е наред, в ранните часове на неделя срещу понеделник би следвало да приключим. До този момент имате ли официално постъпили сигнали за нарушения, сега свързани с балотажа? Не, няма никакви сигнали, свързани с балотажа. Тоест да разбираме, че в Пловдив всичките 472 секции са готови в неделя да започнат работа, получили са и последните инструкции. Категорично са готови и не само това, те са и обучени за смесен тип гласуване. Няма да има затруднения при машините, които ще пристигнат утре. Не, няма да има
Освен това, повечето секционни избирателни комисии се състоят от членове, които са били и на предходни избори. Ай да не забравяме, че Общинската избирателна комисия проведе обучение в 3 последователни дни за смесен тип гласуване. Тоест, те са готови, ние сме готови и нека да предстои изборния ден. Добре, много ви благодаря за тази информация. Както разбрахте, в този момент в Пловдив пристигат бюлетините за балотажа, а утре под полицейски конвой се очаква в града по тапетата да пристигнат и машините за гласуване, които ще бъдат разпределени по секциите, отново под полицейска охрана, която ще остане да дежури пред секционните избирателни комисии до сутрешните часове на неделния ден. Благодарим ти, Благо, за тази информация. А председателят на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че следващата сряда събира партията, за да решат дали ще продължат да подкрепят кабинета.